Здравейте хора, аз съм Руби, сте с моя канал Welcome to my mind и днес си правим час втора от най-великото фентъзи предаване в YouTube. Познай фентъзито. Знаете, имаше първи епизод, който ще бъде линкнат някъде тук отгоре, но понеже аз харесвам игрите и чувърках мозъка си дълго време да измисля нещо като игра и то пък вече ми падна, както се казва, в ръцете, защото освен, че обичам игрите, аз обичам да играя игрите, обичам да познавам неща и много често съм попадала на така наречените саркастични и иронични начини да описваме сюжетите на книги, по начин по който извежда на бял свят най-лошите им черти или поне критикува някои от нещата, но е направено толкова забавно, че хем е вярно, хем не важно. Идеята на цялото това нещо е някой чрез саркастичен и ироничен и хъплив начин да ти опише книга и ти да се опиташ да сетиш коя. Аз взех голяма част от тези описания, преведах ги и сега ги предлагам на вас. Какви са правилата на играта? Всички заглавия са фентази, всички са заглавия на популярни фентази книги или поредици. Не е задължително да са били четени от мен, но са описани по такъв начин, че вероятно по-голямата част от хората биха се сетили коя е книгата, дори и да не са я чели. По-популярни заглавия демек. Аз събрах голям списък. Затова ще има няколко части, като дадено заглавие може да се повтаря просто чрез различни описания. Във всеки епизод аз ви предлагам 10 такива заглавия. Аз не съм измислила нито едно от тези твърдения, аз само съм ги превела, защото всичките бяха от английски сайтове и от английски творци, така да се каже, за техните автори. Ще ви ги представя на български, ще прочетете на екрана оригиналното твърдение на английски и ще имате 5 секунди време да познаете заглавието, като разбира се може да спрете във всеки един момент, нали, да си ядете малко повече време, така че ви давам доста варианти за чит, без реално да погледнете това, което казвам. Линк към намерените от мен на описание няма да бъдат линкнати, за да може да си играем играта дълго време. И така, започваме. Препоръчва се, ако харесвате тропи за изпълнение на желания на тинейджери, но имате нужда от нещо по-високо интелектуално, като добра проза, например, което да използвате като причина, когато ви попитат защо харесвате тази книга. Name of the Wind на Патрик Ротвас или Името на вятъра. Аз лично не съм чела тази книга, в списъка ми е от доста време, както виждате, и изпитвам да въобразим интерес. Заглавие тире поредица номер 2. Препоръчва се, ако имате мрачни възгледи за живота и точно сега искате да четете за герои, които споделят това. Или ако според вас морално сивите черни герои са дръзки и яки, с бонус точки за кръв, колкото повече, толкова по-добре. The First Law. Първият закон на Джо Абъркромби. Трябва да кажа, че не съм много съгласна с кръвта. Не, че Джо Абъркромби страни от разни такива неща, но аз някак си не съм останал с спомените, че е било чак пак толкова кърваво. Абе, има си битки. Заглавие номер 3. Препоръчва се, ако искате грубостта на Grim Dark или мрачно фентази, но сте принудни да изпитвате дълбоко състрадание към героите и жертвите на героите и травмата, през която преминават. С други думи, четете, ако искате да се почувствате травматизирани. Мала зан на Стивен Ериксън, това е първата книга Gardens of the Moon или Лъните градини. Няма да крия, не съм чела тази книга, но през тази 2022 година интереса ми се събужда все повече и повече и скоро ще започна. Чувам доста такива оплаквания, но те даже не са толкова оплаквания, хората си казват You're gonna suffer, but you're gonna be happy about it. You're gonna suffer, but you're gonna be happy about it. Заглавие номер 4.
прочете, ако търсите интересна магична система, която се върти около цветовете и предизвиква лудост. Прочете също, ако искате главният ви герой да е все още дебел, въпреки 2 години непрестанни битки в дивото. Светлоносецът на Брет Уикс, първа книга Черната призма. Не мога да говоря много за тази поредица, тъй като аз прочетах единствено първата книга и започнах малко от втората, така че не съм наясно колко точно години остава един от главните герои, ако трябва да бъдем честни, с наднормално тегло, въпреки непрестанните физически упражнения, които изпълнява, но на мен ми се стори забавно, така че го включих. Заглавие номер 5. Идеално за хора, които смятат, че главните герои, притежаващи изкупителни качества, са надценявани. Нека си признаем, това може да бъде казано за много различни проекти, но в случая отговорът е Хрониките на Томас Ковенант Неверника от Стивен Доналдсън. Знам, тази книга вероятно ви е непозната. Това е старо, класическо фентези, доколкото съм наясно, но аз съм чувала, че служи като, да кажем, едно от по-първите начални фентезите, които пишат леко грим, които пишат за антигерой, а не за типичният протагонист с всички хубави качества и така нататък. Не знам дали има цялата поредица на български, не мога да твърда, но със сигурност ми е в списъка и точно и само заради това предизвиква интереса ми. Издадена в 1977 година. Заглавие номер 6. Винаги сте се чудили как магически монахини войни ще се справят с край на света и обичате безкрайните напомняния колко е студено, когато по-голямата част от вашата планета е лед. The Book of the Ancestor на Марк Лоренс, първа книга Red Sister. Аз съм чела тази поредица и съм доста съгласна. Също така аз имах много хубаво изживяване с поредицата и я препоръчвам. Не е за всеки, но може да погледнете за какво става въпрос, ако ви интересува Grim Dark Fantasy с главно женски героини, които са. Заглавие номер 7. Ако предпочитате героите ви да са последователни. Като, например, да продължават да правят същите грешки книга след книга след книга. Задължително четиво, ако смятате, че развитието на характера е много надценявано. Малко ме боли сърцето, но поредицата Придворният убиец на Робин Хоп. Аз харесвам Робин Хоп много, тя ми е в топ 3 любими автори. Не мога да се отрече, че човека има право, Фиц не е герой, който пък се променя чак толкова много в различните книги. Също така, you're gonna suffer, but you're gonna be happy about it. Заглавие номер 8. Ако сте харесали пътеводител на галактическия стопаджия, но искате героите да имат щастлив край. И 8 пъти повече книги. Тери Пратчет и въобще всички истории от света на диска. Знам, че някои от вас се чудиха защо не включих Тери Пратчет в първата част. Хора, имаше толкова много заглавие. Споко! На всички ще си отдадем нужната чест и разбира се на Тери Пратчет. Абсолютно съм съгласна. Със щастливия край понякога не е точно щастлив в начина, по който вие си го представите, но пък е страшно забавен и има 41 книги. Малки са. За 41. Демек, щастието е по-дълго. Заглавие номер 9. Книга за вампири, но с много хомосексуално еротично напрежение и имам предвид. Много. Като много-много. Не го разбирате. Имам предвид много.
Ан Райс и Интервю с вампир. Не съм чела тази книга, гледала съм филма, може би и затова съм доста съгласна с това твърдение. Освен това има нов сериал, излизащ в този момент по книгата, така че реших да го включа. Аз не си падам по вампирите, не мога да споря вярно или не, не мога да кажа нищо за Ан Райс като автор, аз чувам само хубави неща, но пък тя пише за неща, които на мен не са ми интересни. Очудващо, аз гледах страшно много пъти, необяснимо много пъти втората част на това нещо, което беше Кралица на прокълнатите. Беше като религиозно гледане, когато бях в гимназията, аз и моите приятели го гледахме нон-стоп. Главно заради саундтрака, защото беше с Disturbed и Korn и така нататък, беше доста як саундтрак, обаче филма не струваше. Което показва, че аз в телевизионно отношение мога да гледам вампири, не мога да чета за тях. И последното заглавие. Четири деца се срещат с дядо Коледа и той им дава оръжие, които да използват срещу възрастна дама. Децата порастват и са щастливи, но един ден отново стават деца и изпредняващите спомени за тяхното щастие, всичко, което остава. О, и те също срещат голяма котка. Заглавие, което аз не съм чела, Хрониките на Нарния, на Луис. Не знам колко е вярно това твърдение, изглеждаше ми супер забавно. Много от хората на място, където го намерих, няма да ви кажа кое, бяха съгласни с това обяснение и затова го използвах. Но моля, напишете, ако сте чели Хрониките, съгласни ли сте, не сте ли съгласни. Това с дядо Коледа мен малко ме е изненадало. Вали трябва да е дядо... Не знам. Но със сигурност Хрониките на Нарния също е в списъка за четене. Обеобщо е всичко без вампирите в списъка за четене, ако не съм го чела още. И така, драгони, това беше всичко, всички 10 заглавия. Напишете отдолу в коментарите първо. Успяхте ли да познаете някой от тях? Харесаха ли ви описанията? Съгласни ли сте с тях, ако сте ги чели? И въобще всякакви мнения за споменатите книги ще бъде интересно, но нали, избягвайте спойлери. Напишете дали ви харесват този тип видеа, за да знам да има ли още. Първото беше голям хит. Така че затова правя и второто. Да видим дали интересът ще се задържи. Напишете отдолу в коментарите и ще се видим отново следващият